Иди при Петър, брат. Яворе, викаха те. Няма, че баба вижте, бе, какво ме местите, умрях на 97! Яворе някакъв. Бате, Яворе, не беше нужно да говориш с Петър. Очите ти ще станат на различни места, нали? Яуре, какво? Аз викам край на то нещо му бъгна, брат. Тихо, тихо, тихо. Не мога да повярвам. Казах ли ти, бе? Казах ли ти, бе? Yes, направих го, момче, направих го. Ай, yes. Казах ли ти, бе? Ама това не беше толкова satisfying, само заради онова умиране, момче. Това ми изкара целия яд. Сега и че даже не се чувствам добре сега, като го направих. Искам още да се хвърля от тераса. Казах ли ти, бе? Окей. Чакай сега, нека да броиме опити. Защото няма друго какво да правя с това. Чакай, бе. Айде. Мале. Това е найс. Това е найс. Найс едне. Не, умях точно много попадете, знам какво. Точно последнието ти. Мале, това е много добро чувстване. Окей. Бати камбака направи, брат. Добре, 3436 плюс, защото сега знаеш колко ще трябва да броиме. Мале. Окей, тук 260 плюс. То аз след като умрях първия път на 90, си казах, че трябва да вкарам малко повече опити накрая. Плюс 1100 такова. Плюс... Малко повече и 19 плюс... Абе, около 10 така всичко ще излезе. Мисля, че може и да е по-малко. Това, ако е по-малко, според мен ще е 12. К плюс... Това е 44, сега отиваме на 30. От тук също съм правил на опити. Да. 921. Също и на следващото съм правил на опити. Където е това? 555. И това единствен опит. Окей. Предположи колко опита за да го мина. 5732. 8900. 7074, да. Да. Окей, това е найс. Да, 24 някъде 7. Кой ми е дислайкнал това? Не бях аз. Бра. Я виж, ми видео профил, виж агарата, но ти ми даде такова. Чакай. Yes! Окей, това е найс. Чувствам се много добре. Окей. Видя ли го?
Не, имач. И сега цъкне delete профайл. Да делитна профайла ми. Аз тогава ще се гръмна. No, ти повече ги отредаш.